много хубав, много добра техника. Обърнат кръса за пръв път в днешното състезание. Тук малко на двойната хома може да се желая по-добра техника. Иначе отлично подготвен от момче. С това попляскване е треньора. А така е жалко. Тук стойката много на сила. Разколеба да. Се много, да. Това му повлияе на отскока, със да. Сигурност. Просто не, че нещо. Да, да, да. Оттам не можеш да вземеш необходимата инерция, както ти забеляза. И искайки да остане на крака, просто протича през цялото поле на зоната за приземяване. Не му достигна точно въртелево движение. Треньора с попляскването му подсказваше къде при люката на хълките да започне задмаха до стойка. Не знам дали го е чул. По-добре да беше подправил тук това протичване, пак падна, отидаха две точки. Нищо, но станалото станало. На да, класирането е ясно. Да, за него това е успеха. А най-голям успех тук е за турски гимнастик. Да, да. Колак с медал ще тръгна от тук.